Изпаднала съм в екзистенциална криза и ми трябва твоята помощ да реша коя Хриси да бъда днес. Опция номер 1. Хриси на пилатес. И няма да ви лъжа, тази версия се появява много рядко. Това, което винаги е там обаче, моливът. Откакто го имам, не съм докосвала друг. Във всяко лип-комбо той е там. И отиваме към опция 2. Романтична мамасита. И като говорим за лип-комбота, тя би използвала Duck Plump молива с Jelly Job. И като гледам тези сочни устни, разбирам. Тази Хриси е причината за всяка една рокля в гардероба ми и за 1000 снимки на залези в галерията ми. Anyways, опция 3. Делу бизнес дама. Тя отговаря на имейли с "ще го обсъдим с екипа", но го обсъжда само с нея и с някоя от предните две. Може да няма екип, но винаги има план. И лип комбо. И опция номер 4. Парти каубойка. Тази Хриси е най-уверена и може би точно за това е най-забавна. Но няма как и да не си уверена, като знаеш, че това лип комбо няма махане. Ще е там цяла вечер, дори на следващата, ако трябва. Така че коя Хриси да бъде днес?